Прекарайте с нас един вълнуващ ден. А сега Гинка хейтърката може да пита какво му е вълнуващото, но спокойно, Гинче, ще споделя. А Радост сега показва акробатика. Де и аз да можех така. Време е за сутрешната рутина на Радост. Слагам и от гела на Дентокинт, защото зъбите я мъчат толкова много. Знаете как е. Сънят е мираж и е кисел период. Днес закуската е битка с сирене, яде на земята, иначе е в столчето. Е мисия невъзможна. При вас как е? Вечната игра на Радост. Да бърка в шкафа и да търси играчките, които съм скрила от нея, за да може да правя ротация и да ни умръзват бързо. Въпреки, че не си играе толкова много с тях. Радост спи с баща и аз отидох за кухнята. Взех манджите и по принцип не й давам десертите, защото са с захар. Вие давате ли захар? И вече съм при фризьора за прическа. Гинче, днес е рождения ден на Радост, затова е най-вълнуващия ден. Вие повече за вашия рожден ден или за този на децата ви се вълнуват? Прическата е готова, получи се супер стилно и се доближава максимално до оригинал. Какво мислите? А това са кадрите от сутринта и реакцията на Радост. Бях се постаряла доста много с украсата, въпреки че гирляндената завеса малко я плашеше и я махнах по-късно. Темата беше малкото пони. Вълнувах се като малко дете. Реших сама да си направя грима, защото гримьорката ми е в майчинство и не исках да ходя при някой да ме направи като маймуна. Ето го и гримът ми. Мисля, че съм се справила сравнително добре при това, че съм начинаещ в грима. Харесва ли ви? Ето я и невероятната ни украса. Толкова много я харесах. Тортата няма да ви я покажа, защото съм много разочарована от нея. Ето ни и двете с Радост, пременени, готини и готови за снимки и за щури игри в детския кът и за много внимание от всички гости. Споделете ми вие как празнувахте първия рожден ден на децата си и очаквайте скоро влог с сутрешна рутина.